абсолютно положително. Децата никога не се разделят на националност. Ние много трябва да се учим от децата как те общуват помежду си. Започнахме с една строителна площадка, която беше невъзможна да бъде обработена. Това беше първата кукия лека, която направихме. Сега вече имаме компост, който ни дава вече възможност да запълваме с нашите собствени ресурси. И тук това е направено специално за билки и кафрашки. Бяхме тръгнали от съвсем градинарски проект. Да дадеме на хората възможност да отглеждат плодове и зеленчуци на малките пространства, които са в техните центрове. Кой ще покаже сега какво е посадил тук? В началото всъщност не се получи това, защото хората от центровете, от българска страна, те не са обучени. Те не ни съдействат, те ни противодействат по много начини и може би не съвсем умишлено. Докато Кристина е малко по-друг човек, тя е и социален работник и тя се радваме, че попаднахме на нея. На този етап, освен че можеш да покажеш на хората как в съвсем малко пространство и в съвсем кратко време можеш да направиш нещо, да си отбележиш храна. Другото е, че тия хора им даваме възможност да се почувстват добре дошли. Не сме агресивни към тях, не ги мразим, но децата са общи деца. И при условие, че България е страна, в която децата толкова намаляват, за нас това е едно такова богатство. Ние трябва да се научим тия деца да ги накараме да се почувстват добре дошли. Ето децата от детската градина, която е скъпа Софийска детска градина, идват тук и са щастливи да работят с такава с градината, да съдат, да си съдат в тяхната. Искаме да дадем тази възможност и на децата на чужденците да се почувстват добре дошли тук, да поиграят като нормални деца, да посъдат нещо, да оплевят нещо. Така че да им върнем една така малка част от детството. Те са креативни по природа. Те са толкова щастливи. Оня ден имаше 4 момчета, които видяха, че има 2 круши тук. Те ме помолиха да се качат на крушата и набраха за всичките тук круши. Това е просто споделянето на храна, споделянето на преживяване с хората е може би една стъпка по-високо ниво на развитие на градското биоземеделие, отколкото само производството на храна. Голям грях на българската държава е, че не изпраща децата в училище. Почти няма начин да се изпратят децата от центровете в училища. Примерно в Холандия децата директно отиват в холандски училища. В момента, който дойде едно дете, то е длъжно да бъде изпратено. Тук не е така. Тия деца въобще не ходят на училище. Те седат само в тия центрове, не учат нищо. И въпреки това има деца, които вече говорят български, знаят някакви български думи, общуват. И когато дойдем тук, ние напечатахме един материал, който е на български и на арабски и си дадохме сметка, че още всъщност нещо ни липсва, защото аз виждам арабската дума, обаче не знам как се произнася. И обикаляме тук и те ми казват, това се произнася така, това се транскрибира така. Така че този тях е едновременно урок по български, освен урок по градинарство.